Отдавна каня Васил Божков за интервю, но той реши да приеме сега. Здравейте, господин Божков. Здравейте. Хората очакват разговора да бъде конкретен, а вие да бъдете по-откровен и по-конкретен, отколкото бяхте досега, и се надявам на доза откровеност от ваша страна и малко повече детайли от вече известните. Питайте. Върна се току-що един от доверените ви хора, Георги Попов. Вие вчера казахте, че идва по своя воля, оказва се обаче, че идва под конвой. Вие ли нещо не сте доразбрали или просто не ви харесва това, че той е арестуван в момента? Не, няма как да е арестуван, понеже снощи беше с мен. И аз написах това, този пост в негово присъствие. Де факто ние публикувахме писмо от адвоката, който описва ясно ситуацията и че няма никаква присъда за Георги Попов. Делото на Попов и моето дело върват заедно. Ако имаше екстрадация, трябваше да бъде екстрадиран и аз. А за мен има решение на Върховния съд на Обединените арабски емиратства, че няма да бъде екстрадиран. И знаете ли какво е това решение? По всичките 19 точки аз съм невинен. Е, това няма как да е решение на чужд съд. Не, не, защо? Аз съм невинен за тях. Те приемат, че нашите служби не са изпратили достатъчно доказателства, примерно. Не, не е така. Те приемат, че при представените доказателства от нашите служби аз съм невинен. 19 точки на всяка една, даже ще го публикувам, пише невинен. Смятате ли да си идвате в България? Разбира се. Имам предвид скоро. Може би след изборите, може би по време на изборите. Всичко зависи от някакви формалности, които все пак трябва да се преодолеят. И те ми са създадени от българската държава. Управлявана доскоро от пунктата на Певски, Борисов и още 10 човека. А имате ли паспорт? Естествено, че имам паспорт. Имам 2 паспорта. Един служебен и един нормален туристически. А какво ви пречи да се върнете сега? Какъв детайл трябва да изчистите? И не мога да кажа, трябва да говоря пак с адвоката, но все пак обясни, че още нещо трябва, някакви процедури още трябва да бъдат приключени. Може би във връзка с Интерпол или нещо подобно. Тоест да не ви издирват? Да. Не съм много уверен. По-нататък мога да ви кажа, ако интересува. Да ви попитам, играете ли карти, господин Божков? Играя. Много игри играя. Хазартни? Не само хазартни, за забавление. Навързано се твърди, че сте играли някога назад във времето и оттам ви е тръгнал пътя. А, да, кой не е играл навързано, като е бил млад? Аз. Е, има изключение. Всяко правило си има изключение. Но аз съм играл. Попитах ви за играта на карти, защото скоро стана ясно от изслушването на комисията за ревизия на Майя Манолова, че това да играеш на карти с премиера се оказва ключово. Вие играли ли сте с него на карти? Не ме е канил. Не ви чух? Не ме е канил. Ако ви беше поканил, щяхте ли да запълните карето? Не, не обичам да играя с хора, които не могат да губят. А Борисов не обича да губи. А вие това откъде го знаете? Какво? Когато игра с бекер тенис, ако си спомняте, аз го видях по някакъв въпрос и му казвам, ей, за малко да биеш бекер. И той съвсем сериозно ми каза, абе, партньора ми беше лабав, иначе щехме го бием. Ама пък хората ще да мисля, че е нагласен. Ай, Борисов, той изгубил чувство за реалност. Но вие се разбирахте добре. Не бих казал, че сме се разбирали добре. Все пак с Борисов никой не може да се разбира. Неговото да, не е не. Не е да. И неговото не, не е не. Все пак с неговото да, в един момент е отменено гласуване, което можеше да приключи вашия бизнес още през 2018 година. Гласуването по предложението на Валери Симеонов за забрана на рекламите на хазартните игри. И не бих казал, че го направил заради мене. Според мене го направил заради себе си. С какво го убедихте? Знаете за сигнала и за чекмеджетата с пари, ключите злато и така нататък. Във вашия сигнал няма чекмеджета. Това да го убеда. Той ясно знаеше, че тези 20% щяха да намалеят многократно. Така че защо аз трябва да го убеждам?
с нещо сте го... Защитаваше си интересите тогава. Вие с нещо сте го убедили, защото за да влезе това предложение на Валери Симеонов, то не е случайно. И вие след това с нещо го убеждавате, така че той да убеди, да съобщи всъщност на Цветанов, на Менда Стоянова и на Данаил Кирилов и на Владислав Горанов, така пише във вашия сигнал, да се отмени това гласуване. Е, ние знаем как се управляваше държавата. По телефона Бойко казва, те изпълняват. Вашата тогава... Аз какво да го убеда, освен като разбере, че приходите му намаляват, оттам нататък знае как да свърши работа. Тогава ли взехте Левски? Да, тогава взех Левски. Кажете так, сега истинска... Въпреки 20%, които взимаше, това не му стигна. Левски рекет ли беше? Абсолютно. Може ли да обясните технологията на рекета? Защото до сега сте казвали друго за Левски. Кажете какво, как се взима Левски? Тип, аз винаги съм подпомагал спорта, но когато ти кажат взимаш Левски или бизнеса приключва, имаш ли избор? Това нали го видяхме и в сигналите на Учовски. И не е само той, нашата държава се управляваше доскоро така. Илчовски тогава казва нещо много ключово. Правих се на бълък, за да ми върви бизнеса. Вие правихте ли се на бълък, за да ви върви бизнеса? Аз не се правих на бълък, просто смятах, преценявах. По-добре е да останат някакви печалби, да се запазят хиляди работни места, а те какво взимат, се надявах да е до време. А подарявали ли сте подаръци на Борисов? Не, никога. Никакви подаръци. Даже за рождения ден? Не. Даже надали съм участвал рождения ден винаги. А тези милиони, които твърдите, че сте му ги давали, те не са ли подарък? И те за мене си са един грабеж. Никакъв подарък не са. Това е чист рекет. Тук има нещо много тънко. От всичко, което вие сте разказвали, вие казвате, че отивате с пари при Владислав Горанов, но влизате сам там. И там става нещо помежду ви, което е дума срещу дума. Вие казвате, че парите, които сте изтеглили на каса, сте ги дали на Владислав Горанов и на други хора, които са идвали от името на Борисов, но някак си никъде няма пряката връзка между вас и Борисов. Вие как ще докажете, че тези пари, които сте изтеглили, са стигнали до Борисов? Вижте сега, първо всички пари, които съм изтеглил, къде са отишли? Моите разходи са правени по банков път. За всичко каквото съм харчил. Нали ми правят ревизии в момента. Тези 67 милиона се губят и това са за последните 3 години. Понеже да, забрани на банките да ни дават информация за предишни години. Ма те могат да се губят по всякакви причини. Може вие да си имате чекмеджета. Нали? Тук в случая е въпрос на доказване. И да, може да си имам чекмеджета, но когато отида с един джоб с пари, нали, в чубовете спокойно събират 1 милион евро по 500 пачки. И се върна с празни джубове или отида с плик и се върна без плик. Къде мога да ги оставя тези пари, като влезах в министерството? Няма представа изобщо за какви пари говорите и как изглежда това, което ми описвате. Как вървите на тъпка за сани пари. Не е много на тъпка, но не си личи, че носиш нещо между другото. А като ги направихме като графика парите, видяхте колко са по-големи от Борисов и колко са нищожни тия чекмеджета, за които се дигна този шум. Господин Бошков, това е корупция. Има хронология на събитията, не е корупцията, е рекет. Не, това е корупция. Ако ти дойдеш при мен и ми предложиш нещо, ето и тия пари, свърши ми тази работа, това е корупция. Но ако дойдеш при мен и ми кажеш, или ми даваш тези пари, или те унищожавам, това вече е рекет. Това е разликата. Аз не съм отишъл да предлагам. Те ме извикаха и казах. Или така, или така. Но вашия бизнес е хазарт. И само защото в закона имаше един пропуск, той не се водеше хазарт, лотарията специално, се водеше игра. И имаше реклами в най-гледаното време на една игра хазартна. И всъщност това, че е законно, не го прави да бъде морално, нали така? Знаете ли, аз това съм го обяснявал много пъти. Де-факто лотарията никъде по света не се води хазарт. И де-факто няма предпоследник към лотария.
Това бяха тезите на Валери Симеонов, че е хазар, че хората се пристрастяват да ги забраним. Ама това е вярно, че хората се пристрастяват. Не към лотария, не. И никой не може да се разори от една лотария. Колко билети да купи човек? Господин Бошков... Разборява се от казината, където се пристрастяват хора. От лотарията не. Това е лотарията, върши много, много други по-полезни неща. Доказано е, че се пристрастяват хората към този тип лотария, както към хазарта, но не това е темата на разговора. Вие сте казвали... Добре, няма да спорим за това. Вие сте казвали, че тъй като сте спазвали закона, сте смятали, че ще бъдете недосегаем. Да. А не е ли така? Човек, който спазва законите, плаща си данъците, няма никакви нарушения, трябва да бъде недосегаем. Но тези закони... Трябва да се грижи за него и да го пази. Ако тези закони са написани под ваша диктовка? Значи как е написан закон, няма особено значение. Законът е такъв какъвто е и той трябва да се спазва. Законът е написан под ваша диктовка с корупционна... Началото му е корумпирано. Но не, и това не е така. Законът беше написан да ме унищожи и след това ми предложиха поправка в закона, която да ме спаси. Защо да е под моя диктовка? Това го измислиха ГЕРБ. Аз не съм го измислил. Но за да променят закона... Първо, закона е конструиран по начина, по който е конструиран, за да съществува тази лотария. Двете лотарии, които бяха в двете най-големи телевизии, чието собственик бяхте вие, нали така? Това е първо закона. Да. И тези лотарии, както вече изяснихме, бяха в най-гледаното време и бяха хазарт. Да. И това какво още има с закона, как е написан? Закон е как да няма написан? Общо? Можеше да бъде написан така, че да не може в 6 часа вечерта или преди новините да има хазарт. Окей, но това е закона за рекламата, не е за хазарт. Къде може да се рекламира, кога може да се рекламира и така нататък. Ние говорим закона за хазарта по същността му. Как се провеждат хазартни игри, как се облагат и така нататък. И не мисля, че е писан под моя диктовка. Вие 2013-та ли се сближихте с Пеевски? Пеевски го познавам от кога да е, 2000-та година. Тогава ми го прати царя. С едно момче, което беше син на Галя Дичева, как се казваше, забравих. И за какво? Идваха за дъчичка и бяха... Пеевски мисля, че беше шеф на младежкото НДСВ. Идваха за речичка да ги подпомагам, да ги уча как се прави бизнес и да ги финансирам като начало. Тоест, вие и Илия Павлов сте им били менторите, така ли? Аз бях до време, после ги напъдих и не знам какво стана с другото момче. Мисля, че още е в близки отношения с Пеевски. Но Пеевски отида при Илия Павлов. Оттам се свържа с Доган, по някакви неведоми пътища учи право в Благоевград, намери си други ментори и в един момент самия той стана ментор. Пеевски не е за подценяване. И как ви събра отново живота? И как ни събра? Пеевски се интересува от всички, които изкарват пари. Не може в България да взимаш пари без Пеевски да вземе част от тях. Мисълта ми е как кое ви срещна отново и ви питам дали 2013-та ви е сближила. Ми не би казал, че не сближива. Кой каза, че съм бил много близък с Пеевски. Но 2013 година или 2014 не помна. Тогава започна лотарията и ние искаме да ползваме лавка като разпространител. От тогава, може би, започваме да поддържаме някакви контакти. А вие подсъдихте? Пеевски имаше една верига лавка, която фалира след затваряне на лотарията на другия ден. Вие подценихте ли Пеевски? Ми... Не знам, може би съм го подценил, не съм очаквал да е пуснал такива пипала на всяка. Вие търсихте ли... Никой не му обръща внимание, малко момченце дебело, ай тук ще му помогнем, там ще му помогнем, тук ще го разсираме и отгледахме чудовище. Вие какво искахте от него? В какво той ви беше полезен? Пеевски, нищо не съм искал. Пеевски, нищо на никой не дава. Пеевски само иска. Той кога започна да иска от вас? Пески започна да иска от мене във времето. Купи това предприятие, дай да купим тая банка заедно. Купи лавка и тем подобно. Между другото, той лавка си я купува и продава три пъти, като да взимал кредити и парите ги я прибира. Коя банка да купите заедно?
Банка Виктория. Тази, която беше на Цветан Василев. Да. На дъщеря му. Добре. Купихте ли я? Купихме ли? Естествено, че не. Понеже аз имах много законни пари, а при Певски нищо няма законно, той затова ме заблуди да купувам още тая банка и тихомолком купи Общинска банка, пак през поставени лица. И ми отклони внимание да не участвам в Общинска банка също. Най-почтимо я подариха, за 30 милиона я купи. Вие кога разбрахте, че Певски не е това, което вие си мислите за него? Какъв смисъл? Не е това, за което... Ами не, вие казахте дори преди година, казвахте, че демонизиран и че е преувеличено неговото значение. И изведнъж той стана паяка, който всъщност дърпа конците. Ми мислех, че е демонизиран, но след удара срещу мене, като вникнах в нещата, като се задрових, видях, че всъщност най-главният човек се оказа Певски. Тук казвате в едно интервю, мисля, че по БНР при Силвия Великова, купиха си телевизия, казвате за Борисов и за Пеевски. Купиха си телевизия, сложиха си прокурор, върхът са те двамата, всички слухове, че се карат, не е вярно. Купиха си така, телевизия. Аз общо взето цитирах Пеевски, който каза, купуваме нова, взимаме си, назначаваме си главен прокурор, никой не може да ни пипне следващите 10 години. Добре. Обаче... Това Пеевски и Борисов се не развърно свързали. Падна ли единия, пада и другия. Това сте го казвали и друг път, но нова телевизия, в която вие бяхте изключително голям, най-големия рекламодател бяхте вие, дълги години преди Кирил Домусчиев да купи телевизията. Вие имахте ли влияние върху редакционната политика на нова телевизия в този период, в който тя беше управлявана от Дидие Щосел? Естествено, че не. По какво се разбира, че не? А защо мислите, че да? Мен не ме интересува редакционната политика. Единството, което ме интересува, и то се е правило от страна на менеджмента, рекламите да ми са в най-гледното време, по възможност като са блоковете да са първи и тем подобни бизнес неща. А каква е редакционната политика? Има ли значение да един бизнес? Може би има, ако е гледна телевизията, рекламите са по-ефективни. Но... За да ви върви бизнеса, принципно, трябваше ли да сте в добри отношения с властта? Аз винаги съм бил в добри отношения с властта, защото не съм имал никакви нарушения на законите. Искала ли е властта в лицето на Борисов или свързани с него от вас услуги, свързани с съдържанието на нова телевизия? Изключвам рекламите. По принцип не. Борисов някой да си е правил устата, винаги съм му отказал. За какво си е правил устата, Борисов? За нормални неща. Това да не кажат, това да не напишат, това да не покажат. Винаги съм му казал, не мога да се занимавам с това, нито имам влияние, нито мога да ръководя телевизия. Ама как така толкова пари вдаваш? Викам, дай ми пари, те ме възчувстват. Пито платено, бизнес. Вие твърдите, че, не сте, че сте парирали желание на Борисов за намеса в редакционната политика, така ли? Да, което не значи, че не се е месил по други канали, аз не мога да знам. Но лично през мене никога. А според вас, кой спразваше столчетата в нова телевизия преди Кирил Домусчиев да я купи? Сигурно директора. И вие смятате, че в това не е имало никаква политическа намеса? Не знам, може и да има, но аз Дидие го познавам, може би от 30 години. Не мисля, че се е бъркало. Той беше между другото добър менеджер. Телевизията му вървеше добре за редакционната политика. Може би чужденец в България да се го плаща с нещо и да се е бърка. Вие бяхте близки с Дидие. Що се? Близки бяхме, докато ме удариха. После много хора вече се оказаха, че не сме близки с много хора. Защо според вас? В един момент имаш хиляди приятели, после никой не ти дига телефон. Това не сте го изживявали, не ви го и пожелава. Не точно така, но темата за медийната свобода е изключително ключова, защото може би вие сега си давате сметка колко е важно да има някой от среща, който да те изслуша. Но ще ви върна пак, бидейки най-големия рекламодател и бидейки в този момент зависим от правителството,
Искам да ви върна отново на това, което вие казахте, че е нормално Борисов да иска от вас нещо да се пусне или да не се пусне. Можете ли да бъдете малко по-конкретен? Не съм казал, че е нормално. И казах, че винаги съм му отказвал. Какво е искал конкретно, няма спомени просто. Нали, винаги има някои неща, които не се харесва на управляващите. Сигурно искал да не се показва. Не мога да кажа точно, конкретно, никакви спомени. Но ако не ви бяха взели бизнеса, всичко щеше да си бъде наред, предполагам. Ако не ми бяха взели бизнеса, просто не вярвах, че се случват такива неща. Просто чаках да си върша бизнеса, да гледам отстрани аполитично кой кого избира. И де-факто България нямаше да е същата. Защото този сигнал събуди хората. Моя сигнал по телевизията. Аз какво казах по BTV, между другото? Нищо особено. Но казах нещата, които всички ги знаете, никой не смееше да ги каже. Вие казахте по BTV, че... Хората, да. Казахте по BTV, че общото с миналото с мутрите е Борисов, а различното е Пеевски. Това казахте. Не. Борисов го имаше 90-те години и си беше мутра. Пеевски го нямаше. Това е различно. Той се появи сега. И вас ви имаше през цялото време и не сте вярвали, че няма да ви има. Аз кога съм бил мутра, между другото? Всичко за мен са градски легенди и слухове. Нито имам дело срещу мен заведено, нито имам някакво престъпление до сега. Но изведнъж за един месец натрупах 19. В интерес на истината не са ви питали, поне не си спомням, за това, че все пак ви свързват с убийството на Йордан Динов през 2012 година, който беше единствения, който прескочи написаните от вас правила за онлайн залаганията в България и през фирма, регистрирана в Австрия, направи тук онлайн залагания. Добре, той беше убит и се твърдеше, че една от версиите е, че вие сте го поръчали. Знам го случая по принцип. Не е точно така, защото той не е правил онлайн залагания, а правеше наземни залагания като еврофутбол. Но това го проверих сега. А по това време аз занимавах основно с инфраструктурни проекти, които ми носиха много по-огромни печалби. Въобще не гледах печалбите от еврофутбол, които бяха незначителни. А той застрашаваше единствено еврофутбол. Вие бяхте монополист. Единственият бизнес, който имаха цеките, беше еврофутбол. Аз съм бил монополист, взимал съм някакви дребни пари от там, които наистина съм ги забелязал. Ето го на снимка. Тоест, вие си прехвърляте, те казват, че вие сте поръчали Динов, вие казвате, че са те. Все ми се струва, че допреди да стане скандала помежду ви, вие бяхте по-силната фигура. Аз не съм казал, че те са го поръчали. Казах, че те имаха само този бизнес по това време и нямаха друг. Аз не съм бил по-силната фигура до преди скандала, аз съм ги създал. Или вас ви е създал и тримата баща им, който е свързан с държавна сигурност? Баща им съм го създал срещу баща им, го намерих на улицата. След промените, пиян като мутика, без съпропил, без тая алкохолик. Казах му, аз ще работим, ако искаш, но спираш да пиеш. Интересни са, той спря да пие 2 години, докато разви компанията. А откъде го познавате? Може да ти изпия сега едно малко. Познавам го от 30 ноември много да. Вие какъв бяхте преди 10 ноември? Защото той, Стефан Найденов, е служител на Държавна сигурност. Георги Попов, който днес се прибра, също е служител на Държавна сигурност, работил е за външно-техническото разузнаване. Кирил Христосков, който управляваше вашата колекция, също работеше в Държавна сигурност, отдела, който се бори с контрабандата на антики. Вие сте човек заобиколен от хора от Държавна сигурност. Откъде вие ги познавахте тези хора? Добре, това са трима души. Сигурно са още много, но не мога в момента много, да ги изброя всичките. Не знам колко има. Аз не ги гледам. Аз ги гледам по качество и по кадърност. Кой къде е работил? Ама те вас откъде ви видяха? Вие с какво се занимавахте? Значи с Георги Попов сме тренирали джудо още като студенти заедно. Георги Попов го познавам много отдавна. Георги Попов е един добър специалист. Точно научно-техническо разузнаване. Международни контакти, връзки, отношения. Винаги съм го водил с мен, когато съм пътувал по чужбина. Ама вие какво работихте? Христосов е опазвал културно-историческото наследство. Добре, аз също, правя също. На мен това ми беше мисия, да опазва културно-историческото наследство. Преди 90-та година това ли правехте, да опазвате културното наследство?
Не да ви разкажа за тези хора и какво ще ви разкажа за преди 90-те години. Какво понеже ви свързва? Как? Нищо не свързва. Аз Христосков съм го намерил след 10 ноември. Преди това не го познах. А Стефан Найденов? Казах, Стефан Найденов ходеше по улиците, играеше комар и бил един обикновен доносник. Казва него, не бих казал, че е бил служител за държавна сигурност. Да не бъркаме тези, които са служили за държавата, защото държавна сигурност работи за държавата. Вие къде Кой се запознахте? На комар или как? Не помня, с Стефан се познава много, да. И с дали него... на комар, дали някъде на кафе. С него ви е първата фирма. Как първата фирма ми е с Стефан. И със го намерих на улицата, аз вече бях направил бизнес и бях натрупал достатъчно пари. С Стефан ми е първата фирма. Това е някакъв мит. Аз ви питам не за друго, защото... Аз казвам. Искам да се доизкажа. Питам ви не за друго, защото много се говори не без основание за ролята на държавна сигурност при израстването на така наречените строители на съвременна България и капиталисти като вас. Държавна сигурност, досиета, зависимости, даване на куфърчета на едни хора, спиране на други. Та ви питам, как се става Васил Божков? Ми не мога да кажа. Аз куфърчета не съм виждал, а и мисля, че прекалено много се пресилва ролята на държавна сигурност. Ми така като ви гледам вас, поне до тук, не се пресилва. Тези хора са незначителни, те са едни обикновени служители при мен. А вашето значително нещо, кое беше? Вас какво ви направи значителен и значим? Постепенно във времето. Аз съм почнал от нула. Започнах с обменни бюра, след това направих финансова къща, след това банка, застрахователна компания, купих много предприятия, корабостроителници, откъде знам какво още. Аз съм имал много бизнеси. То началото е важно. Да влезах в Европейския съюз, купих инфраструктурните компании, защото знае какви са програмите. Просто аз виждам нещата по-далече. Бяхте ли върбуван вие? Е просто купиш, продадеш и остане разлика. След 10 ноември нямаше така, плати ми първо, не ми плати. Имаше от старото мислене, остатъци поръчваш, хората произвеждат, после това сте го продаваш, казвали при Бареков някога назад, да, във времето. Точно така беше. Вие бяхте ли върбуван да работите за службите? Предвид факта, че сте се въртяли в едни интересни... Ако бях върбуван, дали нямаше да ми извадят всички досиета? Това не е отговор. Не, това е отговор, че не съм бил никога върбуван. Особено при тази ситуация. Всичко щях да извадят. Нали извадих, като съм бил криминално проявен? Намерихме една бележка сувенир в офиса, като правих офис. А бяхте ли криминално проявен? Бяхте ли в тия кръгове покрай... нелегални тогава хазартни игри и други? Естествено, че съм бил. Всеки е играл комар като малък. Това го казах още в началото ми. Ясно, съм не... играл комар. Чисти престъпни. Да. За вас ясно. Вас я да видях. Куда видих на сърцително? И не са ме срещали служители на държавна сигурност, които да направим фирми и после да стигна до там, че да ме... Да съм един от най-богатите хора в Европа, както беше вашия случай. Добре, дайте да разделим нещата. Аз не съм правил фирми с служители на държавна сигурност. Аз съм ги назначавал на работа при мен, след като съм имал фирми. Ако искате, проверете в регистъра всичките ми фирми и вижте кои са ми партньори. Единствено, Попов ми е партньор в лотарията с 5% и това е станало преди 5 години. До тогава е работил за мен без никакъв процент в никой фирм. Така че нещата са различни. Ще ви върна... Ако държавна сигурност се създава добри карти, защо да не ги вземеш на работа? Ще ви върна в настоящето. Вие дали не сте били обградени с такива хора, не знам. Никой не ги знае. Те умеят да се прикриват. И това е така. Ще ви върна в настоящето. Вие кадрувате ли в МВР, защото вашето име се спряга покрай Елена Фичева, която е в момента шеф на кабинета на вътрешния министър Бойко Рашков? Знаете ли, аз Бойко Рашков не съм го чувал от много години. Никой от това просто не съм чувал и не кадрува. Но би трябвало... Елена Фичева, шеф на кабинета, има ли нещо лошо? Не, аз ви питам. Тя е добър специалист. А че от моята партия, от коя, от ГЕРБ ли трябваше да назначи шеф на кабинета? Не давам квалификации, питам. Не виждам нищо лошо просто. Но не съм контактувал.
Даже не знам откъде се познават. Видях. Включено на членовете на моята партия трябва да им държа сметка кого познават, откъде познават и какво работят. Членовете при нас са с определени убеждения, искат да постигнем определени неща и затова се борят. Видях един ваш статус, в който изброявате Българската банка за развитие, хората там, кръга на около Пеевски, изброили сте фирмите, но затова пък сте пропуснали там да напишете фирмата на Румен Гайтански Вълка, която е взела 150 милиона. Тези 150 милиона, това е най-големия кредит, който отишъл при Биомайнинг и при още една фирма. Случайно ли е това, че сте пропуснали именно Румен Гайтански, за когото се твърди, че и към днешна дата с доста добри контакти в сараите, казвам така на жаргон? Значи аз нямам никакви сантименти към сараите, между другото. А тези фирми ги публикува икономическия министър. Аз ги проверих коя на кой е. Тази просто случайно съм пропуснал или не съм разбрал, че е на Румен Гайтански. И след това ситуацията е ясна. Като видим как са взети кредитите и дали са върнати. Въпреки, че Домощиев каже, че си ги обслужвал, но не вярва. Вие с Домощиев, защо трябваше да подпишете тази паметна бележка за пълен съпорт, която сама по себе си изглежда доста особено като документ, малко на коляно изглежда написана, тази на коляно, паметна бележка? Да, да се помни, случайно нещо да не изпълна. То това е паметна записка да запомна какво трябва да правя. Защото ако не я бях подписала, защо трябваше да я подписвам, питате Домощиев, той настояваше. Тогава бизнесът пак ще да бъде унищожен. Щях да се озова в Дубай или в затвора, може би една година по-рано. Тоест, реално вие сте издържали... При тези хора няма хубаво, така се установи. Макар, че не съм го вярал. Ако не правиш нещо, те унищожават. А мен нещо му унищожих, защото ги е страх. Те рано от мене нищо не заграбиха. Нямаше какво да заграбят, но унищожиха бизнеса. За да не могат да подкрепят други политически сили, да не могат да подкрепят други идеи, други виждания. Понеже аз никога не съм бил един от тях. Аз съм бил между тях, знам ги какво правят. Но никога не съм допускали да съм един от тях. А не съм искал особено много. Но поради причината, че съм бил между тях, сега ми е най-лесно да ги унищожа. И те трябва да бъдат унищожени и това да престане. Иначе България ще изчезне. Не мога така да се продължи. Какво значи да бъда, че не сте били един от тях? Вие сте били един от тях. Вие сте били един от хората, които са определяли правилата в страната. Стана ясно, че вие сте диктували и закони. Имали сте огромен бизнес, от който твърдите, че сте можели да отделите 60 милиона за да си платите рекета. Вие сте били един от хората, които определят правилата в държавата. Радвам се, че използвате вече думата рекет. Значи аз съм имал огромен бизнес, но аз не съм определял правилата. Правилата ги определяха те и рекет да го определяха те. Те 60 милиона не ми се казни като цифра. Те ми бях казни като 20% от печалбата. Понеже аз имам 50 в този бизнес, съм преценил 20 на тях, 30 остават за мене. Но запазвам бизнеса, работните места, а освен това запазвам... Не, че това ми е било основното, но все пак по 500 милиона съм платил бюджета. Вие казвате пак така... Казвате пак в един ваш статус, извинявайте, че ви прекъснах, но просто това сте го казвали и друг път. Казвате в един ваш статус, през лятото беше, с Ши ще се разправям лично. Какво имахте предвид с това? Се разправям лично, понеже държавата, предполагам, трудно ще се разправи с него. На Шиши, понеже той е основният виновник за това, което ми се случи, ще му изнамеря всичко и ще го предоставя на службите, те да взимат мерки и решения. Аз знам много неща за Шиши, ще изнамеря още повече. Но всички знаем какво направи, продаде си имоти в България на поставени лица, изнесе милиарди, много от тях пряко откраднати от бюджета. Купи имоти и тук, където съм в момента. Купи имоти в Марокко, купи имоти в Виена. Това кой се разследва? Някой трябва да има личен мотив да го провери, да го разкрие и да го даде там, където трябва. А вие виждали ли сте го? Знаете ли го? Личен мотив. Знаете ли го къде е? Знам го къде е, но не съм го виждал. А къде е? На Дубай. Тук.
Тоест, вие сте в една държава, се намирате. Не, ние дълго време живяхме в една държава и преди. Избягвате ли се? Смисъл, мислите ли, че... Не, не сме избягваме, но не сме се срещали. Между другото, аз знам къде живея и там не хода. Сигурно и той знае, и той не идва по тези места. Може би се избягваме, да. А той може ли да приеме като заплаха това изречение? Че с него ще... Да го приема както иска. Вие чувствате ли го като заплаха? Аз мисля, че не е заплаха. Искаме справедливост. Справедливост за всички. Както е написано зад мен. А вие приемате ли, че в крайна сметка вие сте бил част от един престъпен модел и начинът, по който го мотивирате, не ви уневинява? Не, аз не приемам, че съм бил част от един престъпен модел. Аз съм бил жертва на един престъпен модел. И аз съм разкрил този модел пред цяла България. Иначе България щяха още да са на власт, ако не бяха. Ако не беше този сигнал, ако не беше това интервю, хората да се събудат, сега всичко ще е също. С някакви модификации и някакви малко по-различни коалиции. Бойко и Шиша щяха да дърпат конците. Пипалата им са навсякъде, още не са отрядани, така че бизнеса щеше да плаща. Нашата цел е също да освободим бизнеса. Искам да ви питам за изборите обаче. Да. Стана дума от прокуратурата, изнесоха данни, че трима души са задържани. Едната от които е била засечена в разговор с високопоставен представител от вашата партия и се твърди, че тези хора са организирали купуване на избори. Вие имахте 95 000 гласа, 2% в България, 5% в чужбина. Купувахте ли гласове, господин Божков? Не знам, ако сте чели и другите ми статуси и нашата програма. Ние първо гласове не купуваме, макар че това всички го казват, но ние даже не сме плащали на застъпници. Поне за нас това също е вид на купуване на гласове. Ние не купувахме и за тези избори пак няма да купуваме гласове. Твърди се, че един от другите хора, пък които сега са задържани, също така известен в андърграунда, Веселин Денков, Брадата, твърди се, че пък той ви е бил посредник за осигуряване на хора на протестите. Той има дело в момента срещу него за лихварство. И там се твърди от свидетел 565 анонимен, че Денков е вашия посредник за осигуряване на хора на протестите. Аз Денков го познава много бегло, така че не знам какъв посредник може ми да. За да е посредник, някой трябва да му имаш доверие. Освен това, свидетел с номер на мен не ми звучи достоверно. Има такива в правосъдието, има анонимни свидетели, които разказват. Да. Това казах, че не ми звучат достоверно. Това си. Номера на свидетел е номер на прокуратурата. Тия номера, те ги умеят. Вие плащахте ли за присъствие на протестиращи? Естествено, че не. Аз съм призовавал хората към протест. Аз искам да падне, исках това, да падне това правителство, но никога не съм плащал. Хората протестираха, между другото, безплатно. И ако сте гледали профила на моите избиратели, това са 18-35 годишни хора. Това не са хора, които ще приемат 100 лева да отидат на протест, примерно, или 50, или не знам колко им плаща. Протените протести бяха на ГЕРБ. Видяхте и как сформираха контрпротест и какво се случи с него. Разгоних. Аз спомням, че вие 2013 година бяхте много против протестите, за които пък Майя Манолова тогава говореше, че са платени. Вие бяхте против тях, защото на вас правителството на Орешарски ви харесваше. 7 години по-късно нещата се променят и вие сте от другата страна и вече разбирате, може би, протестите през 2013-та. Не ги разбирам протеста, защото на Орешарски беше едно нормално правителство. И точно тая мафия организира тези протести. Точно какво направи Орешарски? Единствено грях е, че не направи нищо, че беше немощно правителство и не знаеше как да се оправи. Е, назначи Певски за директор на ДАНС, за председател. Слава Богу, не можа. А между другото, Майя Манолова се опита да го назначи. Много хора си променят мнението последните години. Предполагам, че и вие с времето някои неща ще си променят. Аз не си променя мнението, аз се промених изцяло последните години. Катарзис преживяхте. Абсолютно. Станах друг човек. Тоест, вие сте готов да носите отговорност и за собствените си постъпки. Абсолютно. Всеки трябва да носи отговорност за постъпките си. А кой ще следваш? Кое е другото ни основно искане?
политическо. Всички хора са равни и всеки трябва да носи отговорност. Затова искаме да няма имунитет на депутатите, да няма имунитет на съдии и прокурори, на президент и въобще никой да няма имунитет в България. Най-малкото тези, които правят законите, трябва да ги нарушават. Така че за мен всички са равни и всеки трябва да носи отговорност за постъпките си. И вие също. Естествено. А кой ще е следващия според вас? Следващия, който ще се нареди в редицата? След Цветан Василев, след вас? Надявам се да няма. Нали за това се борим? Искаме да създадем държава без Шиши и без Бойко. Ето Шиши при вас? Не, не, говорим в кавички. Да не се появи новия Шиши и новия Бойко. Някой чужда служба... Да разрушим тази стара система и всичко да бъде нормално, хората да живеят нормално, никой да не граби бизнеса. Сега пак ги плашат, няма да ви платят, че ви ограбят, ще има реваншизъм. Никой не иска реваншизъм. Бизнеса не е виновен. Бизнеса го грабяха както награбили мен, аз ги разбирам. Така че хората трябва да се освободят, да дишат спокойно. Единственото изражение на бизнеса трябва да бъде да си плаща данъци. Данъци, осигуровки на работите, заплати. Като потъртява бизнеса, хората ще имат високи заплати и са доволни. Нормално. Колкото повече богати хора, бизнеса става още по-богат, хората още по-богати. Чужите служби, само да ви прекъсна, защото да, и това сте разказвали в други интервюта, искам да ви попитам нещо малко по-различно. Чужите служби, някой търси ли вие, например, да станете защитен свидетел за някоя чужда държава? Ми, честно казвам, никой не ме е търсен, но да ме потърсят, няма да стане защитен свидетел. Аз съм българин и не работя за чужди държави. Нашата партия е пробългарска партия. Има ли нещо, което може да ви... На никой е чужда държава в България. Има ли общ враг, който може да ви събере отново с Пеевски от едната страна? Казал съм, компромиси няма да правя. Нищо не мога да събере нито с Пеевски, нито с Борисов, нито с всичките им креации под тях. Благодаря ви, господин Божков. Благодаря ви за този разговор. Ние сме наживо и имаме и още един събеседник, с който ще си говорим за незаконно подслушване. Разговора с вас предполагам, че ще има своето продължение. Благодаря ви за дозата откровеност, за която ви помолих. И за 100% откровен. Следващия път пак ще бъда откровен. Благодаря ви и довиждане за сега. Ние продължаваме. Виждане.